летописи, 20 глава. През пролета, във времето, когато царете отиват на война, Йоав изведе войската и като опустоши земята на амонците, дойде да обсъди Рава. Давид остана в Ерусалим и Йоав порази Рава и Асасипа. И Давид взе от главата на царя им короната му и установи, че тежи един златен талант. И по нея имаше скъпоценни камъни и я положиха на главата на Давид, и той изнесе от града твърде много плячка. Изведе и жителите, които бяха там, да ги изпрати да работят с триони, с железни дикани и с бради. И така постъпи Давид с всички градове на монците. Тогава Давид се върна с цялата си войска в Ерусалим. След това настана война с филистимците в Гезер, когато хусатицът Сивехай уби Сифай от потомците на изполините. И филистимците се починиха. И пак настана война с филистимците, когато Елханан, Яировият син, уби Лахми, брата на гетица Голиат, на чието копие и дръжката бе като просно на такач. Настана пак война в Гет, където имаше един висок и снажен мъж с по 6 пръста на ръцете и по 6 пръста на нозете, всичко 24, също и той бе потомък на изполините. А когато се закани на Израил, Йонатан, синът на Давидовия брат Самай, го уби. Те си бяха потомци на изполините в Гет и паднаха чрез ръката на Давид и чрез ръката на слугите му.